Здравейте, казвам се Вероника Бехалова и с съпругами Мартин сме дошли от Чехия да си направиме тук в България ранчо с конете, специално с американските мустанги, порода Quarter Horse и Paint Horse. И да развиваме тук Western езда, Western стил, просто ковбойска. Иначе конете ни са вкарани от щати, от Англия, породисти с сертификат. Аз съм си още в Чехия скарала лиценз за Western езда, за тренер, както за хора, така и за коне. Начинаещи имаме кончета, за ездачи имаме кончета. За ездачите и за вече напреднали ездачи правиме преходи тука наоколо по Витоша, в подножието на Витоша, на Верила, на Плана и така нататък. Може да се направят двудневни, тридневни преходи, часови езди, целодневни езди. Мисля, че всеки си намери тука своето. А, тук това ми е Оскарчо, един черен разбойник, който си го осиновихме като малък и остана при нас. Голям е крадец, но голям е гушло. Иска много да го някой чеше, но не всеки. Много работиме с деца, оставаме ги да си тук играят, да общуват животните, всякакви, като кучета, котки, зайчета, ама предимно кончета. Оставаме децата да си занимават с тях сами, да си ги водят, да си ги четкат, да си взаимно помагат покрай конете и да се учат. Правиме хипотерапия за болни деца, с хора, с увреждания и така нататък. Да, с децата, които са с церебрален паралит или имат някакъв проблем с движението, с координация на движение, залитат, не си пазят баланс. След няколко езди с конете, дечицата се отпускат, закрепват си мускули и почват повече да ползват части на тяло, което преди им се
не отдаваше толкова. Имаме хубави резултати с няколко дечица по край тая работа с хипотерапия с кончета. На деца им е много приятно и с усмивка се винаги връщат. Кой иска да става малко ковбоец или да си малко поиграе на Дивия Запад, да заповяда. Имаме и крави, ласа, камшици, така че кой каквото иска, може тук да се прабва, да си се чувства като от едно време на Запад. Чакаме ви. Довиждане!